Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Инфая. Когато обработвах този видеоклип, настръхвах неведнъж. Защото вие сами ще се убедите за кадрите и съдържанието в видеоклипа. И още по-страшното е, че такива експерименти наистина са били правени от учените и още се правят, което е най-жалкото. Преди да започнем видеоклипа, ще ви помоля за един лайк, един коментар и едно споделяне в социалните мрежи. По този начин помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. И сега ви желая приятно гледане, приятели! Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Инфая. Днес съм ви подготвил подборка с безумните експерименти на учените, които могат да шокират и най-безстрашните хора. Опитах се да намеря най-добрите експерименти за вас и сега нека да започваме. През 1970 година група учени под ръководството на американският неврохирург Роберт Уайт се е провела операция по присаждане на глава на маймуна към друга маймуна. Нещастните маймуни, които са се жертвали, са се казвали Мери и Лулу и тяхната съдба не е била най-радостната, тъй като хирурзите не са шили частта на гръбначният мозък и именно заради това една от маймуните е била лишена от двигателна активност. Дишала е със странични помощни средства, като цялото тяло е било парализовано. От друга страна, експеримента може да се нарече успешен. Главата е демонстрирала работа на основните органи, също и чувствата. Даже една от маймуните се опитала да охапи хирурга. Обаче осложненията после операцията са били толкова силни, че маймуната е успяла да издържи само 3 дни, след което е починала. Подобен опит е склонил учена Робърт Уайт да потърси доброволец за аналогична операция на хора. И най-страшното е, че се е намерил подобен човек. Световната общност не е оценил научният пробив и мечтата на хирурга така и не се е реализирала. Много хора са оценили работата на Уайт като аморална и хирурга е попаднал под множество нападки от страна на хората, социалните мрежи и религиозните общества, което е привело към отказ от финансиране на неговата програма. Той е починал през 2010 година и до тогава той не е загубил ентусиазъм за присаждане на човешка глава. Един ден ние ще станем свидетели за подобна операция и това определено ще бъде сензация. Следващият в списъка е Лео Стенли, главен лекар в затворската болница в Калифорния, който се е запомнил с своите луди операции над затворниците. Той е заемал поста от 1913 година до 1951 година и се е прославил с това, че активно е разработвал теория, която е гласяла, че престъпното поведение на мъжете се крие в ниското ниво на тестостерон и ако се повиши неговото ниво, то проблема с агресията ще бъде решен. За да потвърди своите изказвания, Стенли е направил операция, като е присаждал органи от хора с недавна смъртна присъда и ги е присаждал на току-що осъдени. А когато човешкият материал е бил недостатъчен, лекарят е използвал част от животинските тела. Страшно е да се представи на какво мъчение са били поставени хората, но докторът е заявил, че практически всички негови операции са били успешни. Не е било напълно ясно как е щял да решава проблемите с осъжданите жени. Сега искам да разкажа за крайно ексцентричен американски лекар, психоаналитик, който е провеждал експеримент с наркотици и делфини през 50-те години на 20 век. Това е Джон Лили. Той е изобретил първата в света изолирана барокамера, представляваща резервуар пълен с сол, където не може да проникне нито звук, нито светлина, нито мирис. Естествено, Джон заедно с колегите си е бил първият, който е изучавал въздействието на подобни изолации на организма непосредствено на себе си. След това експеримента е набрал обороти. Лекарът е вземал при себе си наркотици и е плавал в тази барокамера с делфините, но не се е спрял до тук. По искане на доктора, следващият експеримент е бил с неговият асистент Кай Маргарет Холм,
която е живяла с делфина в къща с затоплен басейн в продължение на няколко месеца. Предполагало се е, че Маргарет ще може да обучи делфина да разговаря. Даже са били постигнали няколко значителни успеха. Да, ситуацията е тръгнала по нестандартен начин, когато делфинът е започнал да проявява странни признаци към жената. Странният експеримент е породил множество въпроси и е бил прекратен. Различни източници пишат, че делфина сякаш си е самобил от мъка. Струва се да се отбележи, че и руските учени също не изостават в класацията и могат да се похвалят с безумни идеи. Иванов Илия Иванович, съветски биолог, в края на 19-ти, началото на 20-ти век се е прославил със своят опит да създаде хибрид на човек и маймуна. Въпреки това странно начинание, в научните общности се е намерило множество ентусиасти, решени да окажат съдействие за изследването. През 1927 година ученият изкуствено е оплодил три маймуни с човешки биоматериал. Да, това не е дало никакъв резултат, също Иванов се е опитвал да организира оплождането на жените с биоматериали от маймуните. Даже е бил намерен доброволец, но по официални данни експериментът така или иначе не бил осъществен или просто информацията се пази в тайна и се крие в сигурни ръце. Искам да ви разкажа за този мъж. Това е една силно противоречива история, която се е случила с канадецът Дейвид Реймър. Той е млад, родил се е от мъжки пол, обаче в резултат на неуспешна операция в ранна детска възраст, тя е оставила доста сериозни следи в него. Той е бил възпитаван като момиче. По настояване на психолога Джон Мани, занимаващ се с полова идентичност, ученият е успял да убеди родителите, че ако възпитават Дейвид като момиче, то детето ще се чувства като момиче. Теорията е изглеждала повече от убедителна, но в реалността всичко е било наобратно. Дейвид, не гледайки всички условия за възпитание, той е отказал да позиционира себе си в женско тяло и всячески е бил против това. Ученият неуморно е писал статии за ситуацията, въпреки че реалността е била съвсем различна от научните статии. През тинейджерските си години най-накрая е научил какво се е случило след операцията, след което е започнал да се позиционира като мъж, даже е създал семейство, но не достигайки и 40 годишна възраст, той слага край на живота си. Също и кариерата на психолога е претърпяла крах. Било е очевидно, че Джон Мъни е използвал Дейвид и неговото семейство изключително за потвърждение на своите теории. А когато е станало очевидно, че експериментът се е провалил, психологът заради славата си е мълчал за страничните ефекти, които той е можел да има след подобно детство и операция. А сега нека да се пренасаме в САЩ в психиатрична клиника в Трентън, която се е прославила със своя доктор Хенри Котън. Той е предполагал, че инфекциите се явяват ключ към психични заболявания и той без излишни колебания е махал зъби и различни други части от тялото на своите пациенти, надявайки се, че това ще помогне да се установи развитието на психични отклонения. Не гледайки на всички луди идеи на доктора, искам да отбележа, че по това време неговите достижения са се оценявали високо и болницата е поставила завидни резултати. Около 85% от психично болните хора напълно са оздравявали, но по-късно истинските факти излизат на бял свят. Безмилостен побой над пациентите и отделянето на не само зъби, но и други вътрешни органи. Ако вие бяхте попаднали на лечение при лекаря с диагноза депресия, то най-вероятно биха ви махнали повечето от половината здрави зъби и някакъв вътрешен орган. Най-вероятно това би дошло на ум на Хенри Котън. Разбира се, след подобно лечение пациентите биха се престрували на здрави само и само да прекратят тези мъчителни процедури, които напълно е устройвало персонала на болницата. Статистиката на излекуваните пациенти е поразявало местната администрация и е способствала за допълнително финансиране. Подбрал съм специално кадрите за вас, приятели. Не знам за вас, но при обработка и събиране на кадрите неведнъж настръхвах от жестоките експерименти, защото от една страна е съвсем различно да събираш подобна информация, а от друга страна да разказваш ужасяващите експерименти над хората и животните. Надявам се, вие сте научили нещо ново и ако е така, не забравяйте да харесате видеоклипа, да го коментирате и да го споделите в социалните мрежи. И най-важното, да се абонирате за моят канал с камбанка, за да не пропускате новите ми видеоклипове. Чао, приятели! И до скоро!